Давай, дрыжку, дрыжку, давай, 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 давай. Давай, Фокси, Арде, можеш. Арде, изяж го. Можеш. Шуне с опен авке, му дарез, бе. Разкъсай. Халес. До кости, до кости. Давай, разкъсай го. Давай, момче. Давай, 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 давай. Чинес, му дарез. Разкъсай го, му дарез, Хари. Ти можеш, момиче. Можеш, можеш. Пускам. Пускай. Ту си ям по-силно, стар. Давай, му дарез, бъки. Пък тук, момче, ела. Фокси, върни се. Е, трябва да си вземем питбул или поненски овчарки. Бък веднъж се сдави с кучета на комшите и за малко да го победи. Обаче е много добър пазач. Фокси става за пазач гордо. Тя е ловно пора. Много път съм виждал да лови плъхове плюс едно малко зайче в полето. Изяде ли го? Не, не съм бил тогава там. Ако видим заек, Фокси и Бък ще го хванат. Може, ако е малък, но те са май в полето. Не се връщаме, че гладнях много. Ало, Фокси. Стас! Да? Хайде после да ходим за охливото хасърското. Добре, ама без кучета. Добре. Баба? Ало? Лука, оли си я? Бод с оготвенец. Оли си? Де пръжина в тя, ре? Мама. Де мангеса? Де видите, Бойковски рече са люля? Каса, вереса. Девит, маза со, ано маро. Кога ти пидеш да кечеса? Кога реки Борово горичка, ама диня с грешимте пред мисля. Нима ви не кога ти пидеш? Чунгя нима? Добре. Найди кога ти каза. Шанта во време. Кам пекел, брешим дъл, мечка прандени. А кано мечки са чон по-шумна, оглупава. Тут е внимавине с таки чеса шунесли. Също лепи навтики. Те на джаз пакоте. Шунесли са пе навтики. Сине едно време мечки с. Мечкария.
Roma mečkari. Tej piravina se mečki na dar kvartala. Tej čoreme kicik ne mečka. Te bašalun majke te kelo. Tej galdilo za kasmet i bereket. Galdilo ma tu naša nesli. Na nulam bijando. Tu naša nestalka. Мички спреде едно време си не. Те на жани сла. Остави от тая книга сега. Не, чето само разглеждам. Абе, разглеждаш ти. Айде, дадеш. Майка ти обажала ли се? Не знам, тая събота неделя ще си идват ли в гъщата? Не се е обаждала, нали? Не. Знаеш ли, като бях малка, на това време баба ми какво казваше? Слънце грее, дъжд вали, мечка се жени. Дявола се кръсти с кривите си пръсти. Не се смей, така си беше. Тук в нашата гора има ли мечки? Айде сега ново 20. Това пък откъде ти дойде? Мечки. Ма ти затова ли обикаляш по цял ден горите с цигането на Сашка? Как му беше името? Не е цигането на Сашка, а Дейвид. Дейвид Бекън ще му викам. Майка му си подви опашката в Белгия, сега баба му да му бере гелето. Аз не знам в това село други деца няма ли, та по цял ден само с тоя Дейвид. Всяка вечер децата се събират зад кръчмата. Що не играеш с тях? Не искам. Не искаш. Теб да не би да те е срам? Срам ли те? Аз ще заведа, ако трябва. Когато спре дъжда, отивам за охлюби. Кажеш за охлюби. С кого пак с този Дейвид, нали? Тая няма да е бъде, да знаеш. Опичи си я къла. Не ме карай да звъня на баща ти. Що? Защото само да му се обадя и веднага те е прибрал в София. За какво? Ами ти ще видиш за какво, като му се обадя аз и като му звънна. Ти просто ще видиш. Главичката си навънка няма да подаваш. Разбрахме ли се? Добре де. Дейвид, има ли охлюби? Да, ела да видиш колко съм събрал. Ей, супер! Значи има много охлюби тук. Ти ядеш ли ги? Не, но баба ги яде. Мога да ги събра не, но не си носи торбичката. Нищо, ще ги събереме заедно, после ще си ги разделим. Мен майка ми връщат в София. А пък мен със сигурност, защото майка ми се връща.